Ние не можем да си позволяваме, разбира се, и не трябва да си позволяваме да се забавяме във времето, но аз пак казвам, все пак има 6 месеца, в рамките на които можем да подредим и да нямаме закъснение за момента. Факт, безспорен факт, да, ремонта закъснява. Закъснява по няколко причини, тъй като все още не е одобрен и не е готов работния му проект. Това е една от най-притеснителните за мен теми и въпроси, особено като министър доскоро занимаващ се със строителство, НДК няма одобрен работен проект. Надявам се, тъй като, както казах, имаме определени закъснения, това да можем наистина да го постигнем при допълнително мобилизация от страна на изпълнителите на работна сила на обекта.